За войната в Украина и негативните ефекти върху българския туризъм разговаряме в следващите минути с Ирена Георгиева, заместник министър на туризма. Здравейте и добре дошли, госпожо Георгиева. Здравейте, добре заварила и здравейте и на нашите зрители. От началото на войната в Украина, по данни на гранична полиция, у нас са пристигнали над 7000 бежанци. Още в първите дни на кризата обаче Министерството на туризма предложи да бъдат настанявани в хотели. И сега въпросът е колко хотела предоставят своите бази за настаняване, с какъв капацитет разполагат те. Все още сме в процес на събиране на офертите и на предложенията от страна на туристическият бизнес. Трябва да кажа, че много сърцата откликнаха колегите, благодарение на организациите Българска хотелиерска и ресторантьорска асоциация, Националния борд по туризъм, откликна и Националното сдружение на общините. Така че към момента разполагаме с над 100 обекта, които предлагат своите възможности за настаняване на украински бежанци. Също така трябва да кажа, че с нас директно се свързват и хотели, самостоятелни, в смисъл не чрез техните организации. Така че мога да кажа, че за тези всъщност вече 4 дена има сериозен отклик от страна на туристическия бизнес. Средствата, които ще бъдат заделени за хотелите, какви са? Определени ли са вече и механизмите, по които ще бъдат отпускани тези средства? Да, това е въпрос, който все още уточняваме. Цялата тази работа по координация за това как ще бъдат заплащано настаняването, как ще бъде организирано то, все пак има закони, които действат, закон за държавната помощ, законите за убежищата и бежанците. Всичко това предстои в много спешен порядък да бъде уточнено, координирано, за да сме наясно с предпоставките и обстановката. Но в този смисъл искам да кажа, че има хотели, които на този етап предлагат да настанят безвъзмезно бежанците. Разбира се, даваме си сметка, че това, тъй като не е ясно в какъв срок това ще бъде, не може да се разчита само на това. Държавата трябва да помогне. В това число и за така немалките режийни разноски, които биха имали хотелите, поемащи настаняването на бежанци от Украина. Кога ще имаме отговори на тези въпроси? Кога ще стане ясно с какви средства ще разполагат и хотелите, така че да приемат бежанци? Надявам се това да стане в най-бърз порядък, да. Благодарение на координацията, която се осъществява от Министерския съвет. А сега и към другия въпрос, да видим дали се е изяснил и този случай. Стотици руски туристи бяха блокирани в курорти, зимни курорти у нас, заради затварянето на въздушното ни пространство за руските авиоправозвачи. Какво се случва с тези туристи? Да, по информация от туроператорите има около 600 организирани руски туристи, но всъщност руските туристи в България са повече, в това число и по информация на руското консулство. За всички тях създаваме организация да бъдат изведени от страната. Разбира се, това не е никак лесно с оглед на затварянето на въздушното пространство, но така или иначе, координирано между различните институции, търсим начин това да стане по възможно най-бързия и удобен за туристите начин. Може ли туристическия сектор да предложи работни места за хората, които тепърва ще пристигат у нас? Би могъл. Туристическият сектор би могъл да направи това, защото, както знаете, буквално вопиющо се нуждае от работна ръка туристическият сектор. И действително, така, колкото и нелепо да звучи в създадената ситуация, наистина бихме могли, туристическият сектор би могъл да предложи работа на бежанците, които ще отседнат у нас. Още повече, че по наша информация има такова желание от тяхна страна. При нас ще отседнат най-вероятно повече майки, т.е. повече жени, които разбира се, че са добре дошли в туристическият сектор, в цялата пъстрота на туристическият сектор с неговите сегменти. Знаем, че и в туристическия сектор има дефицит на кадри. Ще успее ли това по някакъв начин да допринесе за запълването на тази липса? Това ще помогне кадри, да. За запълването на конкретната липса. Още повече, че българският туристически бизнес има опит в работата с украински граждани, да. Защото, както знаете, в предишни години те бяха едни от чуждестранните работници, които идваха при нас през летния сезон и през зимния.
Така че това ще помогне в конкретната ситуация, но амбицията на Министерството на туризма е да намери по-устойчиво и по-дългосрочно решение с създаването на наши кадри, които да бъдат последователно подготвяни, съответно да прекарат известно време като стаж в хотелите и ресторантите и всъщност да си създадем, как да кажа, наша база от кадри. Разбира се, това е една дългосрочна задача. Конкретно в настоящата ситуация, да, ползването на услугите на украинските граждани, които са бежанци поради ситуацията у нас, наистина би било в помощ на българския туризъм. На фона на войната в Украина, как изглеждат прогнозите за предстоящия летен туристически сезон? Знаем и, че украинци и руснаци са традиционно почиващи у нас по нашото Черноморие. Да очакваме ли, всъщност, едва ли няма как да не се очаква отлив от руски и украински туристи? На кои пазари ще разчитаме тази година? Също така е въпрос. Само няколко цифри като сравнение. Нека да сравним с последната, бих казала, традиционна или нормална година, 2019 година. Тогава за цялата година ние сме посрещнали 470 000 украински туристи, 450 000 руски туристи. Дори да не се беше възстановил туристическият поток в тези мащаби, имахме така оптимистичното очакване, ако всичко това не се беше случило и тази година, да посрещнем поне половината от тези туристи. Очевидно е, че с оглед на ситуацията това няма как да се случи. Що се отнася до ранните записвания, които проследихме през миналата седмица и до края на миналата седмица, имаше възстановяване на така интереса за пребиваване в България от страна на Великобритания, от страна на Чехия, на Полша, наши традиционни пазари. Но към момента бих казала, че по информация от туроператорите има задържане на резервациите от тези страни, което е съвсем обяснимо предвид близостта на България до арената на военните действия, но всъщност надяваме се интереса към страната, респективно записванията с течение на времето да се възстанови и да се възстановят. Има ли отменени резервации? Защото тук трябва да отбележим, че Руската туристическа агенция вече препоръча страната ни да бъде заменена с друга дестинация. По отношение на Русия, да, има отменени резервации. За съжаление, такава е реалността. Геополитическите ходове, заплахите за енергийни доставки, всичко това как влияе на туристическия бранш? Какви са основните притеснения за вас? Както на всички останали сектори от икономиката. Специално на туристическия сектор влияе всъщност тази неочаквана и всъщност неясна обстановка от гледна точка на интереса на туристите от традиционните пазари. Изключително отрицателно влияещ фактор е и са и цените на тока, които наистина по отношение на хотели, на ресторанти, това наистина е един сериозен удар. Изключвам, разбира се, това, което се случи в последните дни и войната и военните действия, но това е предизвикателство, което така или иначе стои пред туристическият бизнес. Каква част от представителите във вашия бранш успяват да се възползват от мерките в подкрепа на бизнеса за COVID, за възстановяването от пандемията и за тази криза? Аз бих цитирала цифри, които са свързани с работата на Министерство на туризма като администриращ държавни помощи и схеми за държавно подпомагане, вече по 8 такива. От началото на пандемията, включително и в момента, всъщност именно Министерство на туризма е администрирало държавна помощ в размер на над 120 милиона лева. Това са средства, които са предназначени за компенсиране на загубите на туристическия бизнес, за подпомагане на ликвидността на предприятията в сферата на туризма. А що се отнася до подпомагане на туроператорите, най-вече за възстановяване на средствата за неосъществени пътувания на техните клиенти. Даже и в момента Министерство на туризма администрира две такива мерки. Едната за 30 милиона лева за компенсиране на загубите, която мярка е приложима към всички икономически дейности в сферата на туризма, т.е. предприятията от всички икономически дейности в сферата на туризма, и едни 6 милиона предназначени специално за
поредно възмездяване на туристите, на потребителите на туристически услуги, не успели да се възползват от заплатено туристическо пътуване за 2020 година. Предстои да администрираме и още една мярка, която е за подпомагане на чартерните полети за туристи, които пристигат в България и ползват туристически услуги тук. Това е така известната мярка, 35 евро на седалка. И тази мярка ние ще я администрираме и със задна дата, т.е. ще възмездим туроператорите, които вече бяха докарали туристи в нашата страна през лятото на миналата година или за периода от юни месец 2021 година. Мярката ще продължи до месец юни тази година. По-скоро до края на месец май тази година. Повече пари за туризъм в бюджет 2022. Министерство на туризма ще отдели 18 милиона лева и за реклама обаче. И за реклама. Да. Как ще се рекламира България като туристическа дестинация? Какви са стратегиите, върху които работите, така че да се популяризираме максимално добре? Залагаме на реклама преди всичко в социалните медии и също така на популяризирането на България като целогодишна туристическа дестинация. Без да пренебрегваме и напротив, подкрепяйки морския и зимния туризъм, ще обърнем внимание и на всички останали специализирани видове туризъм, които може да предложи България. Това е здравния туризъм, по-специално спа туризма, кулинарния, винения, приключенския туризъм. И така, предлагайки България като възможност за палитра от туристически преживявания, да насочим вниманието на важните за нас пазари, а защо не и на нови пазари. А с оглед на ситуацията, очевидно, ще пренасочим и част от средствата, планирани за пазарите, които очевидно ще останат затворени за това лято, към онези, на които ще разчитаме. Защото, пак казвам, България е близко до арената на военният конфликт. Така това би резервирало някои от нашите пазари, но именно сега е момента с успешна рекламна стратегия и тактика да обърнем внимание на дестинацията като на сигурна дестинация. Много ви благодаря за гостуването и че бяхте наш гост. Всички тези въпроси трябваше да бъдат зададени на министъра на туризма, господин Христо Проданов, но той не успя да дойде заради Министерския съвет, който се провежда в 10 часа. Ирена Георгиева беше това обаче, заместник министър на туризма, за всички актуални въпроси от сектора.